Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че и тая вечер ни събра на молитвено събрание. Ние знаем, че преди да дойдете тук, ти си тук, Господи, чакаш ни, за да се срещнеш с нас. Душе Свети, ти ръководи всички твои люди по лицето на цялата планета. Господи, благодарим ти за здравето, за силите, за въздуха, за водата, за всичко, което ти се грижиш за нас, Господи, като нас милостив баща. Ние съжаляваме за всичко, с което те оскърбихме и през миналата седмица с думи, с мисли, с дела, с поведение. Бъди милостив, Господи, прости ни. Ние те молиме за нашите брати и сестри, които страдат, които се измъчват, които са далеч от теб, които се отклоняват наляво и надясно. Господи, помилвай ни и помогни ни да стоиме верни до край. Амин. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от теб. Да държиме, да вярваме, да проповядваме чистото и пълно Христово учение, защото виждаме и срещаме хора, които се отклоняват и се пронизват от ново страдание. Смили се, Господи, за Твоя раб Павел, помилвай го, Господи. Ето виждаме, че и други хора, Святия Дух, отклонява името му. Не можем да се молим за него, но те молим да му простиш греховете и да спасиш душата му. Също те молим за този млад човек, 20 годишен, който днеска е получил инфаркт, той е женен с дете. Моля те, Господи, върни го от смърт в живот. Върни го на детето му и съпругата му, смили си за него и му дай шанс за покаяние и спасение на душата му. Молим ти за нашите близки, роднини. Привличай ги към себе си, благославяй ги, ръководи ги, пази ги. Молим те за брат Александър от Горна Оряховица. Имат проблеми в техния дом с брат му, снаха му, майка му. Да настане мир в техния дом. Молим ти за Ивана, за Надежда, за Мария в Пещера. Господи, скоро Йордан си заминал този свят и сега те, които са омъчнени, вместо да ги утешават, фалшиви пастири ги нападат и ги обвиняват, че са отпаднали от вярата, защото са влизали в православна църква. Господи, вразуми ги тия фарисеи да се опомнат, да се свестят и да не разпръскват стадото ти, но да го събират около тебе. Защото знаеме, уверени сме, вярваме, че ти имаш много верни. Твой чада в православната църква, в евангелската, в католическата църква. Навсякъде имаш твой верни чада. Помогни ни, Боже, и ние да бъдеме с по-широки сърца, защото съм уверен, че ти не можеш да работиш с тесно гърди фанатици. Смири се и за нашите брати и сестри, които имат проблеми в Русе, и за тия момчета им подари. Говори им на сън, нощно видение да се опомнят и да се свестят и да не разнасят тая опасна ерес, защото порадуй, това са и проблемите им. И също те молим и докосни баща им, той да се свести, да се опомни и да ги стресне, както да не постъпи като или и така да бъде отхвърлен той и синовете му. Помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, подари ни твоята благодат за говорене, за слушане, за молитва, за хваление. Благодарим ти, славим ти и те величаваме. Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името ти. Амин. Някакви фарисеи, говореше сигурно, които се отклонили от вярата ви, една наводнена трева, буквално тревата. Да.
Вашето отклонение от вяра, а тези, които са ги обвинили, това, че не влизат в православна църква. Не обучени, не утвърдени човеци твърдат това, що не знаят. За съжаление това говорят и пастири, защото не знаят да се упомнат, да се свестят. Тие, които покръстиха България, какви беха? Свети Климент Охридски, 3500 ученици е обучил, които след това стават свещеници и учители, защото през турско време дори учителите са били и свещеници, и учители и свещеници, и са обучавали и на закон Божий, и на вероучени. А тия бащолеве, що не знаят, православните, о, ние нямаме нищо общо с тях. Еми, ще видите в съдния ден, като нямате нищо общо. Кажи, брат ми. Как те трябва да се моли Господ да защити? Като че ни седмите прави се вършиха помощи в Кресовски крабите и София, Златен Букер 7 ден. Какво е това? Златен Букер 7 ден. Весове ще се прославят да се моли Господ да ви... Къде ще бъде това? В София? В София и тук има цяло програма, но това защо ще бъде това? А, не ли занимавай с тия Златни Букери? Не, да се моли Господ да ви защити. Абе, как ще, какво ще те защищава с тия кукери? Ще ходиш ли при тях? Не от кукерите, от бесовете, защото ще има болен няко. Какви бесове, бе? Бесовете са там на площада, там нямаш работа. То това е задачата, да направят впечатление и народът ти е там при тях, да вика и да уа. Не им обръщате внимание, стойте настрани. Да не се заразите с язвите им, кажи Бойко. Днеска Боби Белобрадски има рожден ден, да се помолим за него. Добре, на колко години сте? Ами не знам на колко. А, ти по скайпа. Я сте 60 и... По скайпа ли го? Не, просто знам от едно време. А, от едно време. Добре, ще молим за Боби и за чадата му. Колко деца има? 5 или 6? 4. 4? Защото майка му казва, има 20 внуци или има, не знам. Чакай сега, че лъжа нещо. Сега ще ги числи. 3, 2, 5, 2 момичета и 3 момчета. 3-те момчета на Вики и 2-те момичета от първата му. Добре. Това са децата, братята, както са внуци. А, за внучка знам една, че има. Една внуци. Много внуци има. Ами искам да ви споделя това, което вчера бехме в Русе. Обади се пастира русинския, обаче църквата се разпада. Обаче църквата си е много добре. Много добре пеят тия хубавите песни на Божия църква. Стегнато пеят, значи и се чувства голямо ползване по време на песните. Не като при нас, ние един влачи напред, един назад, мрънкаме. Пеят хубаво и така, молят се хората, има говорене на езици, има тълкуване, има и фалшиво тълкуване. Изтълкуваха ни, че ние с Димчо по път да се скараме и той като се превери дома ще се скара с жената. Нито се карахме, нито той се е скарал с жената. Казвам го това, за да се внимава. Говорят тълкователи, пророкуват и после фалшиви работи. Това пастир го тълкува, нали? А Петър Велеп да знае, че всичко се записва в живота му и записва се какво е изпълнил и какво не е изпълнил. Еми естествено, че който не съм изпълнил... Моля? За кого не се записва? За всеки се записва. Ама той, ако мисли, че за него не се записва. Отвориха се книгите. Книги се отвориха и книгите и се видя кой какво. Може би потвърдение на това, че аз им казах, че се записва там в... Когато казах Желю Желев е Ченге на агента КГБ и същата нощта на Овецън се отвори една книга и пише Петър Велев, чете съдята.
На 3 март 1993 година Петър Велев е казал: Желю Желев е ченгер, агент на КГБ. И те оттам сигурно, тълкователите, да знае Петър Велев, че всичко се записва, какво говори. Добре. Как е името на пастира? Исус. Ама не Христос. На Рождество Христово казаха, че има около 2000 и 30 граждани на България, които носят името Исус, между които един е пастир. Един е убиец и е в затвора, един е крадец и разбойник и не знам какви още. Защото на един от Вселенските събори е гласувано да се прощава народа да не си кръщават децата Исус. Защото като станат разбойници после, нали, петнат името на Исус. Но повечето тия Исусовци са от ромски происход, нали? И той е настоявал неговото дете, не дете, а внуче, да се казва, обаче дъщеря му се е западнала и казала: никакъв случай. Нема да бъде, защото, нали, да носи името на дядо си, ама... И така бехме посрещнати много радушно, много внимателно от народа, от хората, ръкувахме се с всички, това е добър обичай. След службата заставаме до вратата и всички се ръкуват, със всеки Христос възкресе, наистина възкресе, със всеки човек по-отделно, Бог да те благослови, и всеки си казва, някои искат, си казват проблемите. И там дойде един млад мъж, който искаше да говори с нас, понеже им казахме за петолъчките, че са прокълнат масонски символ и ония, които имат петолъчки по къщите, по домовете, по книги, по... да ги изхвърлят, той казва: аз също имам петолъчки, само че на тялото. Тук 4 или 5 петолъчки на гърдите. Черни петолъчки. И аз ви прочетах по-миналия път един сън на Гержана, че един конник, черен конник, препуска с един черен кон и както се сее жито, замахва с ръката и казва така, и по хората се налепиха черни петолъчки. Черните петолъчки са символ на дух на анархия. И тая сутрин ми се обадиха от две семейства, че имат проблеми в дома, не се разбират, за древни работи се карат, и в дома е бъркотия, анархия. Викам: за какво се скарахте? За Сашо там отгоре на някой. Ами дали масата да бъде в неделя разтеглена или да не бъде разтеглена? Глупост! И разправи гюрунти с роднини, брат, с сестри. И другите не знам за какво беха се скарали, за някаква древна работа. Той дух на анархия се промъква в домовете, и то на християните, за да се карат с древни работи. Молихме се за някои хора и за едно момченце, което се е родило, то не се е родило, глухо, няма се води, но говори. Трудно говори, но се разбират това думите, значи е полуглухо, полуняво. Но аз усетих, че това е демон. Казах на родителите, на майката, защото демоните се вмъкват, а те обвиняват лекарите. Лекарите го повредиха, лекарите го повредиха. А тия дяволи използват лекари, използват катастрофи, използват стрес и тогава се промъкват. Молихме се, но искам да ви кажа, че хората не слушат, и това, което, нали, аз го говоря, ама кой да чуе, нали, Господ предлага мирен договор и безплатно лекарство за всички болести и рака, включително универсално лекарство. Но за ония, които от сърце го приемат, от сърце, не е формално, го повярват и го приемат. Они, които не го приемат, и а, това не е така, няма да става.
Такива, които не го приемат, тичат при Хлебаров, при Берберски, при друг, не знам. Нали? От друга страна казват, приех мирния договор, обаче за всеки случай да пие и капките на Хлебаров. И Хлебаров е председател на окултното дружество и знаете какво може да ви подари Хлебаров. И така правиме, че оскърбяваме Бога, не вярваме, директно не вярваме на това, което е казано и затова нямаме и резултати. Уния, които повярват, получават. Преди малко се обади един брат от Франция, преди около 2 месеца, предложи да се молим за неговата дъщеря, защото нямат деца от 7-8 години, тя живее в Америка. И ние се молихме за дъщеря му. И той вчера, не оня ден, сега. Ама молихте се само един път. Трябва пак да се молите. За днеска се обажда и казва. Ама тя е временна. И що е временна, що пак да се молим. Втори месец е временна. И той се радва. Слава на Бога. Как може така, че Господ чува на тия хора, които ни вярват в Сан-Франциско, в Америка, в Франция, в не знам къде, а тук нашите хора не вярват. Те не вярват, те си мислят, да ви приказва и то, брат Петър. Абе, стига с това мирен договор. Ама стига с това отричане. Да, да. Защо се отричаме всеки месец? Защото през това месец сме натрупали куп грехове. Затова се отричам. И затова ви напомням. Обещание, лекарство без пари и без заплата. Сключваш мирен договор с Небесното царство, намираш се по списъка къде те има, изповядваш го, молиш се да ти прости Господ и оставаш това грех и получаваш изцеление. Това е. Друг начин нема. Другия начин е гълташ хомеопатични лекарства и почва да ти се тропа, почва да те мъчат дяволите и така. Хареса ни една техна молитва, аз обаче я забравих. Тръгнах да я взимам, забравих я. Тя е записана. Да се молим за България. Те си се молят за нашия град, за Северо-Источна България. А викам, чакаме, а за другата България, Северо-Западна, какво да правим? Нали? Боже, благослови Северо-Източна България. А викам, а Северо-Западна? А Юго-Западна? Боже, благослови България. Добре са го написали. Опази България от природни бедствия, от наводнения, катастрофи. Молим те за управниците да гласуват закон против корупцията, за да се спре това разграбване на България. И те молиме проекто закона на Кадиев, Господи, да не се приеме. Нали, Кадиев, той е комунист и предлага проекто закон за вероизповедане. Ма той е масон, той. Еми, масон къв ще да е. Е. Патриарха да предложи проект за вероучение. Патриарха или някои пастири или нещо да... Некои владика, а не той антихрист, той ще предлага проект за вероучение. И хората са прави, църквите да се молят, това проект на Кадиев да пропадне. Господ да не се е напърква. Така искате. Ние сте на страни от държавата. И като сме на страни от държавата, вие що се бъркате в църквата? Гледайте си там държавата. Къде сме настрани? Ние в тази държава ли сме? Да не сме на някоя държава на Луната? Църквата е в тази държава. И тази църква е била от както съществува истинска държава. Ако не беше църквата, нямаше да има България. Нямаше да има България. Това е истина. И имало е. Тук на Балканите са минавали. Илири, траки, какви беха там? Печенези, кумани, къде са? Нема ги. Защо? Защото не са приели християнство. А ние сме останали. Защото Господ ни е запазил. И затова тия пастири, които бръщолеят глупости по адрес на
православната църква да се покаят, защото ще пищат после. Те хулят тия мъченици. Георги Софийски, Николай Софийски, Свети Георги Победоносец. Да вземат да прочитат малко. Но ние на преданието не вярваме. Но вие на преданието не вярвате, ама позаинтересувайте от историята. Позаинтересувайте дали съществуват такива хора. И такива просветители и будители на България. Така че не можем, ето ги тия в Пещера. А, те са отпаднали, защото са ходили в православната църква. А те много са се издигнали, като не са стъпили в православна църква. Но същото е обратно. Фанатизирани такива свещеници, няма да ходиш в евангелска църква. А, ти си от евангел. А, не искам да говоря с теб. Но чекай, баща и майка ми се озева. Не ме интересува. Ей го, тук ще ви каже брат Димчо. Жена ми, аз съм православен, имам православно кръщене. Жена ми е родена в евангелско семейство, има кръщене. Не може! Защо не може? Кой казва, че не може? Еми не може в света, в Свети Седмочисленици, свещеници. Защо не може? Абе, махай се от тук, става Библия. Какви са тия човеци? Полицаи са, те не са ни са пастири, нито са свещеници. А други свещеници, как да не може бе? Защо да не може бе? Ще ги венчаваме бе. Нема проблеми бе. Нема проблеми, ще ги кръстиме, ще ги венчаваме. И спорът, за какво спорът? Трябва да се венчаваме, да се кръщаваме в течаща вода. И ако не е течаща, какво ще стане, ако не? Е, това са човешки наредби. Пише ли Библията? Непременно трябва да се кръсте в течаща. Добре, отиде на реката, кръщавайте се. Но то не е въпроса до водата. Това не е за къпане и за умиване. Защото водата се освещава. Водата в една чаша, като се може, тя става свята. Нали? В купола, като тя се освещава. Където ще да е, тя се освещава. И важното е, че молитвата те освещава и те запечатва и ти ставаш член на Божието семейство. За съжаление, млади, неукрепнали, неутвърдени човеци бащолеят това, що не знаят, не разбират и думите на апостол Яков се изпълняват. Не ставайте мнозини учители, за да не получите по-големо осъждение. Ние видяхме тия момчета, които са големи учители там в Русе, водят някакви алфа курсове, бета курсове, не знам какви. Ги нападат духове, страхове, без да има страх, а некъде Библията пише, че за такива човеци ще има страх, където няма страх. Където не има страх, седи си в къщата и чувства стерпене от страх. Защо? Защото изопачават писанието. И така, Димчо е герой. Вчера от 5 часа сутринта до сега не е мигнал. Значи 24 часа и 12. Никаква почивка. Благодариме на Бога, защото и дявола беше ни спретнал нещо. Къде сте прегнали? Слизаме. Страшна мъгла беше през нощта, значи пътувахме от 1:30 до прибрахме се в 5:30. Слизаме надолу, срещу нас идва един тир. И изведнъж един решава да изпреварва тира и срещу нас. Е така стават катастрофи и така те се трепат. Защото няма такъв, той из нагорното. Как ще го изпревариш бе, нали виж, че има кола? И един, че наби спирачките, нали, спрехме и той покрай нас попуча. Но така е станала една катастрофа, може би на същото место, защото пък там някаква селско-стопанска машина
разперила се на цялото шосе и в тъмнината и в мъглата, къде е тръгнал то в мъглата и в през сред нощ. И някакъв рейс явно не го е видел и в последния момент е видел това нещо, завъртел се в едно дърво и там се обърнал в дърветата и две коли полицайски са дошли там и търсят начин да го измъкнат. Благодарим на Бога, разминахме се на секунда. Дяволът ни беше спрегнал нещо. И яд го е, че отиваме да проповядам. Така. Да изпееме поне нещо Христос възкресе ли. На песен, някоя песничка. После жив е, тая 514, защото си е резултат. Жив е, 514. Ако иска некои да изпее некоя песен соло, то мина за Исус и Варава. Искате ли? Как ще е минало? Нищо не е минало. Всичко си е в действие. Ай, да вижте, Исус и Варава, на кръст виж стоя, на съд в древни Израел. Пред Понти Пилат два образа странни, разбойники Бог. Те чакат присъда от властника строг. Два образа странни, разбойники Бог. Те чакат присъда от властника с дрон. Пилат е замислен, не знае добре. Христа и Варава да избере. Една е голгота, един е кръста. Кого да изпрати в погибелен път? Една е Голгота, един е кръста. Кого да изпрати в погибелен път? Пилат е без помощ, огниде от мен. Две мисли се блъска, зад лика му глед. Но чува тълпата, вън сяло скрещи. Пусни ми злодея, Исуса разпни. Но чува тълпата, един друг
и Богогрева село, огромна резота, ножу мирена сама и храма кръвна. Христос от гроба възкресна. Живе, живе, смъртта той победи, живе. Santa Fe, Господом Той възкресна днес. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господом се яви. Живе, живе, със слава окръжете води нас. Мария изумена пред празников стои, но ея пак блажена, Господи се яви. С блаженство в душата първо ни указа, и тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господ се яви. Живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. Хайде, както сме прави, да прочетеме от Йоанна 20 глава от 19 стих и 21. А вечерта в този ден, първия на седмицата, когато вратата на къщата, дето се бяха събрали учениците му, стояха заключени поради страх от юдеите, дойде Иисус, застана посред и им каза: «Мир вам!» И като рече това, показа им ръцете и нозете и ребрата си, учениците се зарадваха, като видяха Господ. А Исус пак им рече: «Мир вам! Както ме Отец прати, тъй и аз ви пращам». И като рече това, духна им каза: «Приемете Духа Святаго, на които простите греховете, там ще се простят, на които задържите, ще се задържат». А Тома, един от 11-те, наричан Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Другите ученици му казваха: «Видяхме Господа», а той им рече: «Ако не видя на ръцете му белега от гвоздите и не туря пръста си в раната от гвоздите и не туря ръката си в ребрата му, няма да повярвам». След 8 дена учениците му бяха пак събрани и Тома с тях. Дойде Исус, когато вратата бяха заключени, застана посред тях и рече: «Мир вам!» После каза на Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай си ръката и тури в ребрата ми, и наведи не вярваш, да вярваш». Отговори Тома и му рече: «Господ мой и Бог мой!» Исус му казва: «Тома, ти повярва, защото ме видя. Блажени, които не са ме видяли, са повярвали». И много други чудеса направи Исус пред учените си, за които не е писано в тая книга. А това е писано, за да повярвате, че Исус е Господ, че Исус е Христос, Син Божий, и като вярвате, да имате живот в Неговото име.
След това пак се яви Исус на учениците си при Тевериадското езеро, а се яви тъй. Бяха заедно Симон, Петър и Тома, наричан Близнак, и Натанаил от Кана Галилейска и Заведеевите синове и други, двама от учениците му. Симон Петър им каза: отивам да ловя риба. Казното: ще дойдем и ние с тебе. Излязоха и веднага се качиха на кораба, ала нищо не уловиха през цялата нощ. А когато се вече разсъмва, Исус застана на брега, но учениците не познаха, че Исус. Исус им казва: деца, имате ли нещо за ядене? Те му отговориха: не. А той им рече: хвърлете мрежата отдясно на кораба и ще намерите. Хвърлиха и не можаха вече да измъкнат поради многото риба. Тогава ученикът, когото Исус обичаше, каза на Петра: Господ е! А Симон Петър, като чу, че Господ, препаса дрехата си, защото беше гол, и се хвърли във водата. А другите ученици преплуваха с кораб, защото не бяха далеч от земята, на около 200 лакти, като влачеха мрежата с рибата. И когато излязоха на земята, виждат накладен огън и на него турена риба и хляб. Исус им казва: донесете от рибата, що сега уловихте. Симон Петър отива да извлече на земята мрежата, пълна с едри риби на брой 153. И макар да бяха толкова, мрежата се не съдра. Исус им казва: дойдете, обядвайте. И никой от учениците не смееше да го попита: кой си ти, понеже знаеха, че е Господ. Дохожда Исус, взима хляба и им дава също и рибата. Това вече трети път, как Исус се яви на своите ученици, след като възкръсна от мъртвите. А когато се наобядваха, Исус казва на Симона Петра: Симоне, Йоно, любиш ли ме повече, отколкото тия? Петър му каза: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси моите агънца. Казва му пак втори път: Симоне, Йонов, любиш ли ме? Петър му казва: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси моите овци. Казва му трети път: Симоне, Йонов, обичаш ли ме? Петър се натъжи, защото трети път му казва: обичаш ли ме? И му рече: Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси моите овци. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, сам се опасваше и ходеше където си щеше. А кога остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опаше и поведе където не щеш. А това той рече, като даваше да се разбере с каква смърт Петър щеше да прослави Бога. И като рече това, каза му: върви, подире ми. А Петър, като се обърна, вижда, че върви, подире му ученикът, когато Исус обичаше, и който на вечерата се бе облегнал на гърдите му и рекал: Господи, кой ще те предаде? Него като видя Петър дума на Исуса: Господи, а той е какво? Исус му казва: ако искам да преведе той докле дойде, тебе ще отие. Ти върви, подире ми. И разнеси се тая дума между братята, че той човек няма да умре. Но Исус му не рече, че няма да умре, но ако искам да преведе той докле дойде, тебе ще отие. Този ученикът, който свидетелство за тия неща и ги написа, и знаем, че свидетелството му е истинско. Има и много други работи, които извърши Исус и за които, ако би се написало подробно, чини ми се, че цял свят не би побрал написаните книги. Амин! Така, може да седнете. Блажен си Тома, защото видя и повярва.
и блажени са всички, които са видяли Исус. Апостолите, апостол Павел, 500 братя преди и сега има хора, които са видяли Исус, са чули думи от Него и са блажени, но по-блажени са, които са повярвали без да го видят, защото техната вяра ще бъде оценена като по-голяма. Но за съжаление, когато някои, които са видяли Исус и говорят за Исус, че са го видяли, те, които не са го видяли, си въобразяват някои от тях, че имат по-голема вяра и казват, ние сме по-блажени, защото не сме го видяли. Така ли? Е, така се върти и се обърква Божието Слово. По-блажени ли сме ние от апостол Павел? По-блажени ли сме от апостол Петър? По-блажени сме. Ме не сме, какво има да се превъзнасяме до небесата? Но ето той, който иска да го види и поиска Тома, Господ го удостои да може и той да го види и да се утвърди във вярата. И когато вече видяха, че Исус е възкръснал, решиха на своя глава да ходят на риба през нощта. И като отидаха, цела нощ се трудиха и нищо не уловиха. Това са християните, които отиват да благовестват, бе Господа ги е пратил. Ходят, мъчат се, познавам едно семейство, Иван и Майя. Те като се ожениха, решиха, отиваме в едно село, в село на България и цялото село ще бъде евангелизирано от нас. Добре, викам, отивайте, дай Боже да повярва селото. Минаха няколко години, Майя идва дома и казва, брат Петре, направо гладуваме, купихме 10 кокошки и яйцата ги продаваме, за да ходим да се купим и хляб и кисело млеко или нещо да се нахраним. Повярва ли някой в това село? Никой не повярва. Проповядвахме по улиците, проповядвахме в сладкарниците, в магазините, в кръчмите. Никой не повярва. Защо, бе, момиче? Ами защо? Не знам. Защото тръгнахте на своя глава. Нали, от тогава не съм я виждал, не знам какво стана с това семейство. Така беха тръгнали и апостолите. Какво трябва да правим? Ами трябва да се молим Господ да ни каже къде. Къде? Нали? Аз ви разказвах този случай. Дойде с няколко думица. Дойде Стоил Гергинов дома и казва, абе знаеш ли, чух глас. Отивай и викай Петър Велев, взимай го, отидете на гарата и отивате да проповядате в Люти Врот. Беше студено преди Възкресение Христово една година. Какво ще правим? Ами ще отидем. Ами дявол, ако си играеш с нас и ни прати там за зелен хайвер в Люти Врот, да мръзнем и сега и да не мога да се върнем и няма влак. Абе тръгвай бе, Томо! И аз му викам, Томо, тръгвай! Отидахме, качихме се на влака, и като влезнахме, две пияни мадами дойдоха срещу нас, почнаха да се разголват, да се хилат нещо, да се хилат. И аз им казах, ей момичета, вие сте много нещастни. И те като ревнаха, едната излезе там вънка на коридора. Викам, какво стана, що ревете си? Ами защото мъжа я напи и изгони и сега тя идва у нас на гост. И къде сте тръгнали да ни изкушавате и да ни съблъдат? Покайте се! Може би това беха първите, на които след малко се качват два мъже, седат у нас и ние си говорим за Богите. А вие да не сте от оня свет, бе! Вие, викам, сме наистина от оня свет и да знаят, че ще има съд. Запомнете това, когато на вярващите не дейте да ги лъжете, че Исус много ви обича, няма проблеми и ще ви спаси и ще ви помилва, а вие сте затънали в грехове. Ей хора, ще има съд и Господ ще ви съди. За кво ще ми съди? Ами ще ти изправи на съд и ще каже, абе човече ти имаш двоетажна, триетажна къща. Откъде взема материалите и парите да я построиш?
А ми викаше му, каже, Господи, един ден, както си спах, събуждам се и сутринта гледам една триетажна къща и викам, ей, слава на Бога, Бог ми даде на триетажна къща. И се подигра. Викам, подиграваш само да знае, че ще има съд. Какъв съд? Е такъв. И лека по лека стигнахме до Лютиброд. Отидахме там. Първо една жена и казахме, Христос възкресе. Мисля, че беше след възкресение. Веднага след възкресение. И тя вика, наистина възкресе, кого търсите вас? Ами, защо ме търсите? Ами, да ви кажем да се покаяте. Ама вие какви човеци? Да не сте Божи човеци? Викам, Божи човеци сме, наистина. Ама, и какво трябва да направя? Ами, викам, сега като се прибереш, държи всичката работа, влез в спалнята, колеричи и почвай. От малко момиче, каквото ще ги дробила, каквото ще грешила, казвай. Това са греших и това, и това, и това, и ще види, че Господ ще те закости и ще даде уверено, че са ти простени греховете. Иначе ще гориш, се пръвиш във ада цяла вечер. Чуваш ли? Добре, добре, добре. А и тя се прибра. Отиваме горе. И пак. Стоил вика. Е, за това сме дошли. А да се връщам. А да видим, докато има влак. Върви Томо, върви след нас. И така стигнахме до края на селото, никой не срещнахме, студено. И там една жена ми е чини и аз казвам, Христос възкресе, наистина възкресе, кого търсите? Ами вас, ами що ни търсите? Да ви кажем и да се покаяте. И тя дойде напред, почна да слуша жената, уплашена гледа така. В това време дойдоха много хора от полето. Да обиколиха ни с мутики, с лопати. С мутики беха, да, ходили са да копат или да садат. И така, поговорихме и за следващия ден ние ходихме в планината при един отчелник, отец Киприян, който патриарха беше ходил да го свали, предлага му да стане преподавател в Духовната академия. Той беше с две висши образования, но той отказал. Поговорихме си, този човек беше пълен с радост и със Святия Дух. Като не ми дава, ни се радва. Браво ти, добре дошли, иди ни знай, иди позна. Заповедайте тук в палатката. Една палатка с един пенер се огрява. Зиме, лете, там. Ма викам, ти не се ли разболяваш тук на върха на планината на бурите и ветровете? Абе, разболявах се, бе, брат. Бех си донел една голема аптека, вика, тука с най-различни илачи вътре. Обаче един ден, като я вземах, отидах там на дарето и пърлих я долу, викам, Господи, един ден да живея, ама да живея без лекарства. От тогава не знам какво е хрема. Уповаване на Бог. Ние вярваме, че мирният договор универсално лекарство. Оно за всеки случай Хлебаров там до Мермерски да се натъпчеме с неговите лекарства. И така, ето, виждаме го на практика. И на сутринта качваме се на влака, на Черепиш и едни жени. Ето ги, ето ги Божите човечи. Какво ме? Абе, вие запалихте селото ме. Какво сме го запалили? Цела нощ вика люти брод, светат лампите. Каят се и чекат да ви прости Господ греховете. Защо? Взимай Петър Лев, отиде в Лютиброд. Мини от десно. Там пърли. Мания цела нощ. Ето ги, Майя и Иван. Цел живот. Един човек не иска да повярва. Защо? Защото Бог знае, че там са, не им е дошло времето. Са корава за коравяла почва. Там трябва да се разоре почвата, да стане нещо, да се стреснат и тогава да викнат Господи помил. И така, ако некои желая да благовества, да се моли, Господи, да отида ли? Господи, искам утре да срещна некой човек и да му разкажа за Тебе. Бъди сигурна, сестро, че ще срещнеш такъв човек. Господ ще ти отвори врата да благовества. Ама моли се! Моли се, не отивай! И тук използвам сега случая да ви кажа за това, което правите и носите дрехи на невярващи хора.
Не трябва да се молиме за тия хора. Разберете ме. Аз знам, че сте милостиви, но не сте по-милостиви от Господ. Не може да бъдете по-милостиви. Той казва, който не повярва, ще бъде осъден. А не, да, Господи, ама пък ти си милостив, али това направи да повярва. Не може да направи, защото има свободна воля. Човека има свободна. Ако повярва, а има и случай, когато Господ закоравява, брат Христо каза за закоравяване. Ние виждаме какво става сега с брат Павел. Нали мога да го кажа, Тодор, това че, ама може, аз ви казвам, че когато реша да кажа на моите лични молитви от дома, Господи, смили се над брат Павел, устата ми изговарят пламен. И пак, смили се над брат Пламен. Ма Господи, брата на сестра Теодора се казва Павел. Смили се над брат Пламен. Устата ми изговарят пламен. И сега брат Тодор казва, решил да се помоли за брат Павел и казал, Господи, смили се за брат Илия. Ма вика, искам да кажа Павел. Вие разбирате ли какво става? Има нещо много страшен грях е извършил този човек. А искаше да става пастир, голямо желание да стане пастир, проповядва там в Овча купел на домашна група, дойде надраскал ми цялата книга Изцеление чрез вяра в Бога, цялата я беше надраскал и сега той, понеже има Библия, на библейска лига, а цитатите, които аз съм ги написал в Изцеление чрез вяра в Бога, са от синодалния превод. И той задраскал тия цитати и писал в ние отгоре. Милички, бе, какво си правил, бе? Да си оправиш книгата. Да си оправиш книгата. Тия източни религии, ама никак не са безопасни. Добре дошли. Ама никак не са безопасни. Дали вчера видяхме едно младо, много момче, това брадичка, интелигентен, хубав младеж. И аз понеже говорих за петолъчките, че са нали, масонски символ, бели, черни, жълти, каквито и да очистете домовете си, той казва накрая, а аз как да ги очистя? Защо? Ами тук имам пет петолъчки ми. Тук имам пет на такива. Има ли начин да се очисти? Какво да правя? Отива и вика пак, там викам на това, как се казва тия, които ги рисуват. И ги направи от 5 лъча на 15 лъча, нали? Направи така, че да не е 5 лъча. Ако можеш да ги изтриеш, изтрий. Не мога. Не мога, те са, нали, в кожата са ръбите. И така, явно този човек е бил докоснат от това, което говориме за тия неща. Важни са. Важни са, очистете къщите си, ако искате да имате благословение, да имате мир. Защото ние говорим, очистете къщи и днеска ви казвам, две семейства сутринта се обадиха, нямат мир и уния нямат мир и сигурно има още нещичко в пещера там. Те показаха цялата библиотека, само стъкла. Ама некъде в мазето има нещо или на тавана може да има нещо. Така и с Сашо там в Горна Оряховица. Очистете домовете си, разберете, има ли нещо, някаква база, дявола се държи там за някаква база. И Иван от Герма ми разказваше, че някакъв явно той не е тайна, че употребяваше махалото и явно призовава баща си или майка си или не знам кой, а те не идват при махалото. И духа, който му е говорил, има още нещо, за което здраво се държа тук в този дом. Той казва, какво е това, дето се държи? Вратовръзката на баща ти.
И ме пита какво да прави с матоморската на баща ми. Викам, изгоря, бе, какво ще правиш? Не знаеме върху тази вратовърска да не е било сипано нещо и да не е. Очистете домовете си, скъпи брати и сестри, за да нема нищо, което да ви препъва. И така, 153 риби. И некои тълкуват това, че на планетата Земя има 153 националности. Но това не е така. Аз вярвам, че толкова са били рибите сега. 153 са ги изброли, големи риби. И няма намеци, че това са държавите или 153 държави или 153 нации. Знаете, че има много племена, най-различни националности и нови се навъждат. И така Исус се яви още един път пред учениците, нахрани ги и те се оплашиха. Сега апостол Петър му е било горещо и е бил на кораба гол и се е засрамил, като е видял, че Исус и си облича дрехата. И трябва да ви кажа, че думата, която е употребена за покривала на жените и за дрехата на апостол Петър е една и съща. Понеже казват, покривалото е едно, дрехата е друго. Думата на гръцки е същата. Е тук, където апостол Павел се заметна тая дреха на гръцки. И се облече. Апостол Петър се облече и така. Интересно е, тук така пише, обядвайте. Той сутринта посред нощ Исус им казва обядвайте. Може би превода е такъв, трябва да видим гръцкия дали обядвайте или закусвайте и тия преводачите си пишат. Не е важно. То не е важно, но все пак някой се фанат и почва да се препира за буквата. И тогава Исус попита Петър, Симоне Йонов. Първо, Симоне Йонов, любиш ли ме? Повече отколкото. Да, Господи. Втори път. Симоне Йонов, любиш ли ме? Първият път му каза, паси моите агънца. Втори път. Паси моите овце. Трети път. Симоне Йонов, обичаш ли ме? Петър се натъжи, защото трети път му казва, обичаш ли ме? И като че ли Исус все едно не му вярва. И той казва, ти всичко знаеш, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва, паси моите овци. Защо му каза три пъти? Защото три пъти се отрече и трябваше да го възстанови три пъти. За да направи декларация, че наистина обича Исус. И тук Господ Исус Христос предрече това, което имаше да стане с апостол Петър. Знам, че се намерят фарисеи, които ще кажат, никъде не пише, че апостол Петър е бил вързан и бил разпънат на кръст. Пише го, ние не вярваме в преданията. Ама ако искате да вярвате, сега вие си е ваш проблем. Вие не вярвате, ние вярваме. Ние вярваме, че апостол Петър е бил разпънат с главата надолу. Не съм достоен да бъда разпънат като моя спасител, но ме разпънете надолу с главата. И аз имах един съученик, инженер Трендафилов, и разговаряхме, той беше работил в Куба, дойде си срещнах и се говорихме за вярата. Той, ау, ти нещо да не си се объркал, да се заплел. Знаеш ли, вика, че апостол Петър, вика, е бил много хитър. Защо бе, кой е хитър? Вика, той е знал, че по-лесно ще умре, като го разпънат надолу с главата, вика, и ще умре от инсулт и няма да се мъчи. Викам, така ли? Ай, тебе да те разпънеме надолу с главата, за да ти е по-добре. И чуваш ли какво говориш? Дали апостол Петър е мислил за такова нещо? Той казва, не съм достоен. И сега питат един свещеник, ами има младежи, които носят обратни кръстове.
нали, дългото рамо надолу. Така. Те носят кръста на апостол Петър. Нека знаят. Те са сатанисти. Един ден точно на Жданов ми беше там и на Опалченска, едно младо, хубаво момиче, минава с един голем кръст, обаче с обратното и те... Гледай, брат Петре, виж какъв кръст. Сатанински! Това момиче е сатанински и тя така. Ти ни изгледа ни със злоба. Горките! Горките сатанисти. И тук нещо, което апостол Петър, ами той е Господи какво? А Исус му каза, ако искам да пребъде той, докле дойда тебе, ще тия. Ако искам той да живее 2000 години, те в който ти касае това. И сега, ако Бог иска някой да живее 200 години, ние какво мога да направим? Сега, нали, казах ви, че имало някакво откритие на науката, че колкото стъпки е направил човек през живота си, толкова дни ще живее на планетата. И аз им го казах на нашите хора в Русе, един си обади и казва, сервитьорите трябва да живеят вечен живот. Търчат по цял ден напред-назад, и ке обаче не живеят. Значи лъжлива теория. Лъжлива теория. Може ли Исус да каже на апостол Йоан, ще живееш 200 или 500 години? Ми може, той е Бог, каквото иска това ще направи. Това ще направи. И сега ми се обажда един брат там, нещо е слушал някаква проповед, че Исус щел да спаси всички човеци, включително и юдейски родски, включително и Сатана. Викам, брат ми, няма да стане. Защо? Защото Исус няма да се отрече от думи. Той каза, а който похули Духа Света, го за него няма прошка ни на този, ни на този свят. Няма и ние сме свидетели за хора, които беха похули Святия Дух, заминаха. Молихме се, молихме се. Няма резултат. Накрая Господ казва, няма да бъде изцерен похулен на Святия Дух. Няма да стане. А Сатана и бесовете. А какво каза за Юда Исус? По-добре беше този човек да не беше се радил. Толкова страшно ще бъде неговото осъждение. То, ама Бог е любов, ама Бог всички хора ги обича. И сега слушах на Възкресение Христова Горан Благоев, Бог да го благослови. Сега най-модерното православно учение е, че няма да има огнено езеро и няма да има черви и няма да има, и че това е символично. И на Великата събота, на Великата събота беше поканил трима гости. Единият преподавател в университета, който заяви, че ада не е реално място, ада е състояние на духа. Ако си нещо, което си представя... Да, и ще бъде, понеже ще бъдеш отдалечен от Бога, нали, съжалявам, трябва да го кажа, ама и Количев проповядва, че няма ада, има Бог е огън и душата, нали, като иде при Бога и все едно гори. Няма все едно. Исус казва, огъня им не угасва и червея им не умира. Нема Горан Благоев, нема то, нема оня. Исус го казва. И аз го вярвам, че е точно така. Че е огън. Огнено езеро. И сега на кого да вярваме? На тия модерни и Горан Благоев на Възкресение. Последното вика, нали, православно твърдение на православните богословие, че няма да има огнено езеро и няма да има. Как няма да има? Ще видите дали няма да има. Чакай, извинай, брат, това да прочетем е тук само нещо. Откъде се получиха в последните години да ви да се намерили нови книги от Стария Завет? Откъде го излюпиха? Да, откъде го? Не новите, модерни, ама нема модерни богослови. Откъде го излюпиха? Кой дух им го каза? Дето не случайно ви
Еми няма, те... Защо възкръсваме и с телата си, като ще е само състояние на духа? Морето върна мъртвите, които бяха в него. Смъртта и ада върнаха мъртвите, които бяха в тях. И съден биде всеки според делата си. И смъртта и адът бидоха хвърлени в огненото езеро. Това е втора смърт. И моля да ги задраскаме и да кажем сега, другара Горан Благоев казва, че няма да е така. Не, не е той. Друг някой. Гостите, които е поканил. Той го каза на Великден, на Възкресение. Последното твърдение на богословите е, че няма да има огнено езеро. Как да не има? Тук пише ли го това? Пише го. Няма да слушам ни гости, ни богослови, никакви ще да са. Е това вярваме, че има втора смърт, огнено езеро. Аз съм увъксън за една жена, която е покойница, нали на сън ми си казва. Тя ми казва, ти щеше много да бъдеш издигнат и благословен, ако не беше написал тази книга и царе чрез вяра в Бога. Защото нещо ставаше дума за тия, които патриарх Кирил и други, аз съм описал, че са осъдени. И аз си казвам, аз знам, че ти си покойница, но знаеш ли какво ще ти се случи, ако преживееш втората смърт и така? Не ми говори за втора смърт. Покойниците казват, че има, а богословите, че няма. Нали? Това е сън. Господ ми показва да не им вярвам на тия богословие. Защото има втора смърт. Ужас. Първата смърт е заспиваш и душата отива там некъде. В рая или в ада. Да. Зачак. Обаче, когато дойде страшния съд, къде отива? В огненото езеро и отива при Бога. Тия, които са били... Нали ние четеме в 20 глава. Че тия, които участват в първото възкресение, над тях втората смърт няма власт. Над тях не можеш, от те вече не умират. Те са възкръснали, докато тия са възкръснали за осъждение. Затова го казвам, за да не се съблазните и да кажат, а модерните сега богослови, абе няма модерни богослови. Има истински богослови, които говорят истината, която е в Евангелието, и модерни, които съчиняват лъжи и кажи, брат Христо, само да не ме срещнеш. Не, брат, аз да кажа нещо, да кажа нещо, се обръква да ме коригираш. Тия модерни религиозни богослови, аз и така ми дойде човекослови. Човекослови, не са богослови, те са човекослови. Това са и те вномения. И така апостола пише, че ако всички чудеса, които Бог е направил, бъдат описани, няма да стигнат. Няма. Защото ако чудесата, която аз знам, и церения, благословения, нали, най-сигурно трябва да напиша един куп книг, само в моя живот, а в живота на милиардите хора, които Бог върши и сега върши, и имат чудеса, и които и сега стават, и Бог изцерява, и тогава, но тия се написаха, за да повярват. И като вярвате, да имате живот вечен. Е, това е истина. Да имаме живот вечен. А този живот идва чрез вяра. А вярата е дар от Бога. И всичко е свързано с Бога, и всичко от Бога. И всичко от Бога. Но, Бог е дал свободна воля и човека трябва да си избере. Човека трябва да избере и да каже: вярвам, Господи, помогни на моето маловерие. И вижте накрая какво е записано. Този е ученикът, който свидетелства за тия неща и ги написа. И знаеме, че свидетелството му е истина.
че свидетелството му е истинско. И ние го вярваме, че е истинско, макар че има атеисти, които казват, Библията е написала пресред, написана през средните векове, за да може работническата класа и трудното селячество да ги заблуждават капиталистите и да им слугуват. Обаче аз вярвам, че не е написано да им робуват, а да се покаят и да живеят вечен живот. Сега накрая искам пак да ви спомена, брати и сестри, колко е страшно това проповядване за децата на Господ, на Дева Мария, за братята на Исус Христос. Видяхме тия момчета в Русе. Страхове ги нападат, демони ги нападат. От дума на дума, от дума на дума, и те казаха, да, така е, проповядвали сме. И това го проповядват всички евангелски пастири, не са всички. Сега трябва да кажа, че Димитър Количев говори, не знам дали помните, една проповед, че това не е верно за никакви братя. Той е бил старец, вземал я като 16 годишно. Когато навършат 16 годишни тия девиците около храма, те живеят в храма, някой трябва да им стане настойник, да отговаря за тях. Той я е вземал като обручник и настойник. Тя е родила Исус, други деца не е родила, и ония, които разнасят тия клевети, ще ядат много голем бой и го ядат. Ето, ние се молиме, няма резултат. И ние ги питаме, момчета, ако вие сте се заблудили с това учение за братята на Исус, бихте ли се отказали от тия думи да кажете, отричаме се от думи? Не, не можеш да откажем. Какво значи? Дори да са се заблудили, да. Не можем да се. Да. Ние трябва да бъдем убедени, че това е така. Що? Добре, вика, молете се на Бога, Бог да ви открие дали се заблудат. Да. Не, ние сме убедени. Защо? Защото четат някакви книги, някакви справочници, които са масонска фабрикация, и там пише за братята на Исус, а и също за този стих, за който аз ви говоря, нали, за той не я познаваше, а тя докато, роди. Докато роди. Нема докато. А тя роди. А той роди. Отвори си Библията и виж. Само че твоята Библия е протестантска. И докато, до клеми, което е различно. И това момче казва, в моя справочник пише, че това съюза е за време. Съюза е за време. И това съюз означава. А, но, обаче. Има ли съюз за време обаче? Но, а, обаче, докато. Всичките тия, тая дума на гръцки може да се преведе. Но не за време. Но не за време. За време има друг съюз. Също докато се превежда. А той е съюз, нали, аз ви обясних тогава. Два примера. Той я обичаше, докато тя не го обичаше. Тук няма време. Разбирате? Докато тя не го обичаше. Той се мислеше за много мъдър, докато в действителност беше много глупав. Ето тук се употребява така същата дума докато. Ама не е за време. А в еврейския превод, днеска, нали, този свилен, брат, един брат, който има еврейски превод на Евангелието, изобщо този стих го няма. Този стих е прибавен. Изобщо го няма този стих за Йосиф и за тя, докато роди. Техният превод го няма. Значи и тук се го прибавя, да мога да се каже. Но не познаваше докато тя роди, което е... Докато, ама е на библейска лига, сигурно. Се
Докато. Да. Не разбери, че този превод не е добър превод. Мисълта е, че той не я познаваше, а тя роди, без да я познава. Това е мисълта, а не времето докато. А тя роди. И почват спорове и разправи. И защо спорът? За да докажат, че след това тя е раждала от Йосиф. И това е кощунство. Кажи се. С което всъщност иска да омалважат Божеството на Исус Христос. Точно така. Тя е живото доказателство, че Исус Христос е Божий Син. И тя с действото си доказва, че Той е праведен по всякакъв начин. Не случайно Давид казва в 50-ти псалм, четем го там. Ето, грях съм зачена и в грях ме роди майка ми, защото по този начин е роден. Там, където е имал грях. Той е Давид. Ама Исус Христос не е роден така. Тие неща са свързани дори без текста. Нещата са така, че Исус Христос е праведен, Света Богородица е десена и преди, и тогава в раждането, и сега тя е свидетел, продължава да е свидетел, разбирате ли? Това са неща. Тя продължава да е свидетел. Не е случайно това. Освен това, тя и той са едно. Защо? И защото той беше в отровата. Да. Нали, и тая отрова, където лежал Бог, след това искаме да не бъде така, да. Защото тя трябва да бъде като нас, както ги чувам някои, нали? Жени каза, тя е една от нас, бе, не е една от вас, защото има голяма разлика между тебе и нея. Огромна разлика. И това омаловажаване и подценяване на майката на Исус, аз им казах, нали, вчера в това. Запомнете от устата на Господ Исус Христос, че чух тия думи. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. А с тия приказки вие безчестите името на майка ми. И тя след това родила още и много сестри. И сестрите му не са ли между нас? Колко? И Пламен Петров, е поне две. Е поне две. И той знае, че са поне две. Но това не са му нито сестри, нито са му братя, бе хора. Това ние не верваме на преданията. Ами ако искате, вервайте. Ние ви предупреждаваме, че за тая работа много хора пострадаха. И ще продължава да пострадат. И той младеж казва, е, кой искаш да кажа, всички пастири са се заблудили. Не са заблудили, ама тия, които го проповядват, проповядват лъжа. И един ден ще ядат шамарите. И после питат, чакаме ние, какво станаме? Ние проповядвахме истината, па изядохме шамарите. Защо не се замислите? Защо не се... Защо? Защото не искате. Защото е писано там в Библията. На кръста Христов, до кръста Христов стояха. Майка му Мария, Мария Клеопова, Мария Магдалина. Мария, майката на Заведеевите Солове, Соломия и Мария, майката на Яков и Йосия, и по-натам и на Соломия. Какво значи това? А Юда е брат на Яков. Какво значи е брат на Яков? Ми значи това са Яков, Симон, Юда и е родила другата Мария, така наречената другата Мария. Не, ние не го признаваме. И това си е ваш проблем. Това е ваш проблем, защото не искате да го признаете. Възможно е в превода да е изпусната думата духовни братя. Не духовни. Абе, нема духовни братя. Те са му братовчени. Братовчени са му братя. Те са му втори братовчени. Те са му втори братовчени по майчина. Ама и първи. На мъжа ми всички братовчени в Сърбия са му братя. Братя и сестри. А в Русия? А в Русия? Е... В Русия не се употребява тази дума. Братовчет. Двоюродни брат. Но думата двоюродни никой руснак не го употребява. Той си казва братушка, брати. В
другите страни, да, ама по-еврейски са си братя, братовчеди. Ма те са братя от, първо от Давидовото потомство, па са братя, нали, от един род и така нататък. Казвам го не за да се препирам, а да ви кажа, че маса хора пострадаха. И същата работа е и с Павел. Той е проповядвал за тия братя на Исус. Същата работа е с Тодорка. Тодорка седна на първия ред, болна от рак, оперирана, дебелото черво и с торба, такава, нали знаете? Да. И ние ще се молим за изцелението. От средата на църквата стана една жена и каза, не познавам тази жена. До момента Святия Дух ми каза, че тя проповядва за братята на Господ Исус Христос. И аз се питам, Тодорка, вярно ли? Тя каза, вярно е. Молихме се, никакъв резултат. Отиваме в Орландовци, в една къща. Едно момче от робите беше напсувало Исус и беше обладано от бесове. Мрачен, гледа така, поканиха ни да се молим за него. И ние се молихме за него, поговорихме бавно, по-лекишка, той се отрече по мирния договор. Помолихме се, изгонихме тия бесове и той скочи и вика, освободен съм! И там до него стои тая седи Тодорка. Брат Петре, а за мене нема ли да се молите? Ще проповядваш ти и ще лъжиш хората за братя. Да, ще проповядвам. Е, викам, довиждане. Довиждане? Това е положението. Аз нема да се молим и за такива хора. Защо го проповядвам? Свиле. Тя каква проповедничка е? Ева, тя нема право да говори, обаче и това е. Ходи между хората и го говори. Едно момче е свилен от Свищов. Се парализира, докараха го дома у нас. И викам, какво стана, бе, свилене? А вика, завърших един библейски курс в Банча. Но повечето, около 250 души бехме комсомолски секретари. Аз съм биш комсомолски секретар. И там ни учиха да проповядваме за братята на Исус. Учиха ни, че Дева Мария след раждането на Исус е родила още не знам какво. Учиха ни да говорим еди какво си. Не помна колко работи беха ги учили. И аз почнах да го проповядвам и се парализирам. И сега, можеш ли да се отречеш от тия? Не мога. Е, викам, свилене, чао. Ама помоли се за мен. Добре се помоля. Господи, помилвай го и цари свилене. Обажда се от Свищов. Брат Петре, кога ще ми цари Господ? Продължаваш ли да говориш за брат? Да, аз съм убеден. Е, не ми се обаждай, повече. Не ми се обаждай. Щом си убеден? Защо ли са им говорили така? Да се говори против православните, да се карат православните, да се препират и да нямат мир. Не може да се говорят тия работи. И затова Господ казва Божието Слово, нали? Че ще има хора, които ще дойдат, ще измамят мнозина, и себе си ще мамят. Ето тия хора себе си мамят. И аз съм се разправил с Христо Количев, с Енчо Тодоров. И му казвам, брат Христо, заблуждаваш се. Нема такива брате, бе. Там е писано, майката на Яков и Осия беше на кръст. Аз съм изследвал и знам, че е така. Аз съм изследвал. И ми написал едно писмо, ти се заблуждаваш, това не е така, това го проповядат православните, това не е така. И аз му отговорих на писмото. Авраам и Лот, братя ли са? Авраам каза, ние сме братя, дай да не се караме. Ти мини наляво, ако ти миш наляво, аз ще мина надясно. Саул излезе на война със своите 3000 братя. Една майка ли ги е родила? Да, така аз искам да кажа, че православните имат много едно просто обяснение. Господ се роди от девица и след раждане остана девица. Девица.
Значи той е казан с две думи. А и тя се нарича Дева Мария. Да, да, и остана сред раждането. Ама ви се, а понеже го има това Библията. Той е много прав, с две думи е казан. Това, ако има Библията, нали, не са ли, не е ли той сина на дърводелица, братята му не са ли Яков, Йосиф, Симон и Юда. Една сестра се обажда от Стара Загора и казва, добре, защо Исус не обясни на народа и да каже, това не са ми братя, Йосиф не ми е баща. И аз съм и знаеш ли защо? Добре, защо? И защо щеше да изложи майка си на смъртна опасност? Фарисеите веднага щеха да я убият с камък. Затова, затова и затова каза, кой е баща, кой е сестра ми, майка ми и братята ми? Който изпълни волята на моя Отец Небесен, е майка му не е ли изпълнила волята на негови Отец Небесен? Изпълни. Но не може да им се набие в главите на сила. Това е дух. Ние видяхме с нощни с Димчо, питаме това лица. Можеш ли да се откажеш от тия думи, за да се молим и да те освободи Господ? Т.е. не мога. Не мога. Не мога разрешава тук. Не мога. Добре. Има ли нужда? Сестра Дока на сестрата, същата Дока, сина и нали е пастия. Кой? Сина и пастия. На кой? На тая Тодорка. Тодорка, сина и пастия. Сина е пастир и проповядва същото слово. Къде е пастир той? Божия църк? Не, не, той е в едно село там към твое, от лица, брави го име. Къде? Златица. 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 Абе, Златица, нали е той, бе? Абе, Марин, да. Марин е Златица. Той е един, да. Е, тя майка на Марин ли е? Да. Охо, еми, горково и на него. Да. Горково и на Марин. Та за това е толкова самородия. Че го говоря? Да. Ми говори го. А Павел и да? Нека Марин да се моли, той е пастир. Дай Боже да оздраве. Кажи си, сестрата. Павел Игнатов разясни цялата му проповед беше за това, защото аз го казах на който не е чул. Веднъж отдавна беше, казах на жена му на Павел. Викам, а бе, тук проповядват, викам, че Исус Христос има брат и стри. И тя ми вика, кои са тия? Как могат да говорят такива неща? И след това е казала на Павел и той каза, че не е спал не знам колко време, за да раздроби. И всичкото поговори, както ти сега говори. Всичко обясни. Обаче, като си тръгнахме на дружба, един пастир, той почина млад, жена му каза, аз не знам защо е починал, но жена му каза така. И не можа Павел да ме обясни, да ме убеди, че Исус Христос има брати и сестри. Не можа да ме убеди. Ама няма да я убеди, той е въпрос на вяра. Да. И сега си не също, може ли почина, не знам дали и за това, той си мълчанен, взема думата да каже дали така и така, аз не дам той какво мисли, как да проповядва. Еми упорити, хора. Добре. Значи аз предлагам само той младеж, 20 годишен, който е получил инфаркт, намира се в болницата на МВР на този паметник доктор Сия. Да се молим за него, Господ да му запази живота и на семейство. И ако ви имате нали, тия неща, които сме се молили, тия списъци, представили сме ги, сега чакаме да се изпълнат молитви. Не на всеко събрание, по 100 души да ги повтараме и някои ми се сърват, ама моя син го нямаше списъка, ама мен ме нямаше списъка. Ма нали си на събранието, бе сестро? Защо трябва да бъдеш някой списък? Е, тук на събранието, Господи, тук... Боли... Те, Божия списък, това е важно. Да, да. Си Божия списък, да. Не в моя списък. Добре, други нужди, казвай. Боби Беловарски, да не го забравя. Да не забравя, днеска мой рожден ден. Да. Добре. А днес е много хубав празник, Свети Никола Летник. Свети Никола Летник, кажи. Ами, ами, Свети Пророк Исаия. Толкова говорили за Исус Христос. Да, толкова пророчества има в Исаия. Пророк Исаия, толкова пророчества. Най-вероятно на днешния ден са го разрязали и стрел. Нека да
се сетим за това, че... Че е бил верен до смърт. Верен до смърт. Верен Божия път. Добре. Други нужди. Да прославя Бога. Да? Да прославя Бога. Иди. Значи, Мидия била много застрашена, обаче държавата се е погрижила, започнали са да правят нови насипи, тръгнали са да преливат два язовира, не само Мидия, на други места. И са се задействали бързо с помпи, с други неща и слава Богу. Да се молиме Господ да опази и Мидия и други градове от... Защото всички язовири са под... Уж под юридиката. Ние да се молим за последствията е едно, ама да се молим да спрем с греховете. А, как ще ги спреме? Трябва да се покаем. А, така, да се покаем и да спрем с греховете. Това става... Кажи, брат. И начало си се. Значи, брат, да ти ме насърчи с тия брати от Русе, дето предлагат да се молят за България. Да. Да се молим за България, смисъл такъв Господ да ни подари, защото ние не заслужаваме. Управници сме ни и които да вършат неговата блага воля и да измъкнат народа ни от тази духовна работа. Трябва да се смели, защото силите на мамината ще ни прещат. Те хубаво предлагат хората, само че казват за северо. Източно. Добре, кажи ме. Локални програми. Нашата дъщеря Доротея. Доротея. Слава на Бога, тръгна на училище, макар все още се страхува да учи, но все пак тръгва. Но отива. Слава на Бога. Ама да спре да рисува черепи. Е, тя не рисува. Тя не рисува черепи. А техният учител казал, че рисуват и черепи. Той ги е карал. Да се помолим, вземи имела ръката и не е много е подушал. Имел. Нагрена ни тръгли там в Турбуда и в болница лежа, и лекарства, и инжекции. Ами, ние се молиме, ама да вземе мирния договор и да се огледа там. Да се огледа, да види къде е, какво е. Сега тя казва, че е хвадала някакви дрехи, нали? И оттам се получили тия работа. За мен е тук съм за тебе. О, добре. Добре. И за тебе ще те боли. С колебливите и неповярвани наши близки да се обърнат към Бога. Амин. За тези, които нямат работа или пък имат трудности, с опасност за съкръщение и друго също. Добре. За младите хора да се женят, не да живеят така на семейни. Тия пишат там в техната молитва. На време младите хора да се женят за вярващи партньори. Да. И още едно нещо. Има един меморандум, който предполагаме, че в интернет върви така като провокация, но мнозина от хората са се хванали на този текст. Уж, че Европейски съвет с някакви духовници го е изключвал като един като договор 14-та година и че това от 16-та нататък почва да се изпълнява. Да. Ще го подробно някой, ако иска, ще го кажа, но стила и начина по който е направено за мен е стои като някаква провокация в стила на хибридната война, която си върху. Това, което се кара, че стал за нас. Това меморандум е подписан. Кое? Тази време да го чете ви на години, аз да се карах с нея. Това е същото. В интернет върви само съкратения вариант. Тогава са го били публикували. Месец май трябва да забрани кръщението на децата. Не. От месец май започва зачитряването в Италия. От не знам какво ден до 20. То е социалната сфера, образованието, здравето и какво беше там. Четири сфери са засегнати в този. Хайде, Димче, имаш думата. Тези, които проповядват, че просто има брати и сестри, не трябва да ги поздравяваме. Тези, които проповядват, че Господ Исус има брати и сестри,
не трябва да ги поздравява. Еми не трябва. Защото ставаме участници в злите им дела. Така е. Те са еретици. Те са еретици. Като каже, няма да се, ще го права, като Тодорка. Не ги поздравяйте. Тодорка не я поздравяйте. Аз се покаявам, защото я поздравявам. Тя идва време на мен в Божията църква, иначе ходи при... Няма да я поздравяваш. Не Бог държи. Той нали проповядва. За да може да се замисли. Да могат да се замислят. Защото ставаме с участници. Пише там такива, да не ядеме на една трапеза, да не ги пускаме в домовете си и да не ги поздравяваме. И на благословната вечеря, какво каза сам Господ Исус Христос? Това е моето тяло, вземете и яжете. Това е моята кръв. Ма не било тяло, било хляб. Ама колко ли месори там за превъплъщението взе да говори, и то съвсем наскоро и аз просто не знам. Началото на месец април. Сутринта преди Господната вечера видях във видение, че сме сложили масата с чашите и от небето една тънка ниска кръв капе в чашата. И чух глас. Нали, това, което съм чул, това казвам. Куличев, внимавай! И той бутна чашата и тя малко се разля. И сега пак, пак се разля. Отгоре кръвта на Исус. Ама как така отгоре? Ама не знам как бе, това е тайнство. То за това се казва тайнство. И затова сега някой пък са говорили по телевизия ли, къде ли, че в България сега има училище да се меси хляба за причастието, който трябва да бъде квасен. Аз имам един вестник, в който на 3-4 страници един свещеник пише, че хляба е безквасен и това след 9 септември го направиха комунистите, хляба да бъде квасен. Ама на къде годинах това вестник не знам. Разберете го. Защо? Христос е нашата безквасна пасха. Така пише. Ако човек еде квас, когато е пасхата, трябва да бъде обискаван. И аз питах в Израел. Абе, по време на пасхата, едете ли такъв квасен хлеб? Кво говориш? Ще те обискаван. Тук имаше един германец, вика, имаше фурна и му запалиха фурната. Че по време на пасхата е месил, тия 7 дни е месил квасен хляб. Обаче Светия Синод е решил, че трябва да се пречистават хората с квасен хляб. Сега аз не мога да бъда по-голем от Светия Синод и да ви кажа, хлябът е безквасен. Показвам, че е безквасен. Това е истина. И какво ти каза гласа, че кое? Гласа, когато настроите кръвта капал в чашата? Куличев, внимавай! И Куличев се вори чашата. Но това ма втори път на мен. Ама това е трети път сега. Това не е втория, трети път. Не, втория на Куличев. А втория Куличев, а сега майче, аз не съм видял. Казвай как беше. Той налива, че не си чаша. И видях, че много натурна към мен. Аз тръгнах да държа чашата и нещо, не моето ръце, нещо се разпада и тя не става по ръката ми. И върху покривката тя си към Господи, да ми падна долу сам. И падна върху покривката. Върху покривката падна. Редно е тази покривка да се изгори. Наредно е тази покривка да се изгори, бе. Вие знаете какво правите, какво става с тази кръв. Предварително виждам това видение и чувам, Куличев, внимавай. И той бутна чашата и я разгле. И какво да правя си? По-голема чаша ли да вземе? Много са стабилни чашите, не трябва да ги пълни. Добра сърча. Но аз се молих да видя, Господи, как ще се да падне, като ще да не падне. И въпреки се остана, абе, просто ръцете ми ще е нека друга сила бутна между него и моите ръце. Еми, що буташ ръцете си той като сипа там? Защото видях, че чашата е наклонна и ще почна за такова и аз да подправя и тогава стана.
Като онзи, дето подпре. Учени. Да, Господа ми прости, значи. Дай Боже, ма внимавайте. За напред трябва да го предупредиме, да внимавай. Какво? Това не е играчка. Това не е играчка. Да, покривка е пълна с петолъчки. Моля? Пълна с петолъчки. Да, покривка е пълна с петолъчки. Кажи им, брат Тодор. Върлят петолъчките. И да си сложат те такава с кръстове. Това е да видим да нема и петолъчки. Да, добре. И да се изправим. Времето да ти. Слава да бъде името ти, Господи. Прости ни, че в тия разговори може би прекалихме, запалихме се, но ние искаме, Господи, да не се отклониме нито в Словото ти на нито една черта или йота, защото сам ти казваш, няма да премине нито една черта и нито една йота от Словото ми, докато всичко не се избъдне. И че всяка чертичка има значение, и че всяка дума има значение, защото тия човеци, които така говорят за изопачените неща, когато не могат да ни убедят, те обикновено казват, това няма никакво значение. Без да си дават сметка, че това има много голямо значение. Защото си спомням за един от пастирите, малко преди да се замине от този свят, когато на сън чух да му се казва, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Господи, със страх и трепет трябва да стоиме пред Твоето Слово и Твоите думи, защото не са човешки думи. Ето ти каза, че небето и земята ще преминат, но Твоето Слово няма да премине. Помогни ни, Господи, да постъпиме така, както Словото ти казва. Такива човеци, които се закоравяват, да не ги поздравяваме, да не се разправяме с тях, да не ги приемаме по домовете. Слава да бъде името ти. Сега те молим, Господи, смили си за тия човеци, които са в тежко състояние. Ето, молим те за брат Павел. Господи, дай му шанс да се върне, да свести, да се опомни. Той казва, че се заминава, ама къде заминава? Не допускай да погине душата му. Майка му беше свята жена. Господи, и на Теодора, и на Павел им помогни да се свестят и да се опомнят. Парализирай всяка дейност на Сатана, ако идва от жена му или от роднините му. Молим те, Господи, за този човек, който е получил инфаркт днес и се намира в болницата на МВР. Дай му шанс, Господи, върни го от смърт в живот, да отгледа детето си и да се върне при семейството. Молим те за всички уния тежко болни, за Розалия и нейната Кристина, за Теменушка, за Петя, за другата Кристина и Емилия. Тия момичета, измъчвани от лукави сили, да бъдат развързани, освободени и да станат свидетелки за името. Благослови брат Саша от Горна Оряховица и дай мир в неговия дом. Ивана от Пещера и мир в нейния дом и в нейната душа, да не се умъчнява от това, че този пастир е говорил, че като е влезнала православната църква и е отпаднала от вярата, а на него му отвори очите и му припомни за твоите велики мъченици в православната църква, които са дали живота си за вярата и които са дали живота си и за България, за да има България. Господи, благослови
всички Твои верни служители в православната, в католическата и в евангелските църкви, които държат здраво за Христовото и за пълното Евангелие. Молим Те за нашите сънародници, роднини, близки, привлечи ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите си. Молим Те за ония, които са в чужбина, помагай им, Господи, да се намират работа, квартира и пази ги от всяко зло. Опази страната ни от природни бедствия, наводнения, катастрофи, земетресения и давай на време и достатъчно дъжд и слънце и благодатно време за реколтата в България, за да може земята на България да дава изобилни блага и той народ да се храни и да благодари на Теб. Но най-вече Те молиме, Господи, води българския народ към покаяние. Дай ни разумни и справедливи управници да се събудят, да се стреснат, да се упомнят и не допускай, Господи, този закон по вероучението, за вероученията на комунистите, предложен от Кадиев, да бъде утвърден в България и да подгонат християни. Молим Те, Господи, вразуми тия народни представители да внимават как ще гласуват, защото ще застанат пред страшния съд, ако обречат българските деца на духовна слепота. Господи, ние не желаеме злото на мюсюлмани, на будисти, на юдеи, на други хора, които проповядват други религии, но не можем да се съгласяваме с техните лъжи. И не можем да приемаме други богове и други религии и други учения. Освен това, което е записано в вечната и свята книга Библията. Благослови страната ни, благослови управници, свещеници, пастири, учители, хористи, които пеят по църквите. Амин. И славят името Ти. Господи, благослови ни нас да пеем и да славиме и да прославяме Твоето име и подари ни сега съвършено здраве и съвършен мир. Амин. Молим Ти за това момиче Доротея, Господи, премахни страха, освободи от страха. Смили се за нея. Господи, помилвай я. Молим Ти за всички наши брати и сестри, които имат най-различни проблеми и нужди. Погледни милостиво на тях и снабди всяка нужда. И оние, които нямат работа, отвори врати за работа. Амин. И оние, които работят, дай им сили да изпълняват задълженията си. И мъдрост, а и милост дай на работодателите да не ламтят прекалено много. Молим Те, България да бъде създаден закон срещу корупцията, който закон да парализира корупцията, която, както казва там един генерал, като ракови образования обхванала всички етажи на властта в България, от най-малките до най-големите. Корупцията е като раково образование, което съсипва България. Молим Те Ти да се намесиш и тая корупция да бъде смазана. Той е змей, който изсмуква жизнените сили на България да бъде смачкан. Господи, разкривай грабителите и изобличавай ги. Молим Те, дай сили, здраве, мъдрост на войниците, на полицаите, които бдат за терористични атаки срещу България, да бъдат разкривани терористите и обезвреждани предварително. Слава да бъде името Ти! Благослови, освети домовете ни! Господи, благославяй ни! Слава да бъде името Ти! Алилуя!
И царявай ни, Господи, от темето на главите ни до петите ни, давай ни сили и мъдрост, и знание, и разбиране, как да живеем, как да се обхождаме, за да ни бъде добре. Амин. И да живеем според Твоя Божия стандарт. Амин. Господи, молете сега за сестра Мара и цери. И премахни болките в гърдите й. Премахни болките и тази, това задушаване, което я мъчи. И дай съвършено здраве, молим те за сестра Имела и цери ръцете й. Но и подари спасително покаяние, ако извършила грехове, които тя е забравила да се прегледа по мирния договор. Господи, помилвай ни, слава Тебе! Милост за Твоя народ, милост за нашите роднини, милост за близките ни, които не Те познават, привлечи и към себе си и спасявай ги, ръководи ги. Господи, поклон на святото Ти име. Сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил. Да се молим, Отче святи, като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое славата и силата и славата в веки веков. Амин. Амин. Вседържител, Творец на небе и земята, на всичко видимо и невидимо, и във един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и е разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Тайсу и който е говорил светло в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Ако има някакви видения, казвам. За това, за инфаркта, брат Петър. За инфаркта този човек. За Сотир, се казва. Сотир. Беше като неясно, викам, като неясно, какво се чуда, какво е това нещо. И за момент видях атомна гъба и чух така в мисълта си атомен взрив. Еми, то така става. И пак да е пум.
Така. За много оцелее. За Павел, значи за съжаление виждам хитлеристкото знаме, а те хитлеристите си беха окултисти, така че явно е верно. За сестра Мара да се покая по мирния договор. За символа на вярата и Отче наш да го изказваме със страхопочитание. Да ги казваме с особено... За роднините. Да. И особено ударение. За роднините, тържествена музика, военни маршове. За кой това? За роднините. Нашите роднини. Наши роднини. Тържествена музика, военни маршове. Ако се молим. За Доротея едно малко плюшено лъвче. Първо ми се стори, че е живо, обаче се оказа, че не. Просто има вид на плюшено лъвче. Какво значи това? Плюшено лъвче. Чакай, Пачо. Кукла. А, за закона за вероизповеданията, който... който го е предложил, както ти каза, до него секира, забита секира. А е друго това този закон? Ще бъде отсечен, това е. Друго няма. Казвам ми това, защото на Стефан... А, за корупцията. Един змей, който пълва от устата огъня. Стефан Цачев, той е пастир в... Къде беше? Бачо Киро. А? На Бачо Киро. На Бачо Киро. И в Костиборо. Костиборо е пастир. И се молихме за него и аз видях едно слонче. И като има ли такова слонче, да, дайте. Разборихме го вътре разни маршрути в слонче. Детето му по цели може да ходим. Малито ли те беше? Викам, кой подари това слонче? Еми, вика, снахата на брат ми Жерон. Викам, не се настроива срещу мен, но е възможно и самите тия производители да вършат тия работи. Да. Тия... И аз виждам какво става сега с Тевчето, с другите. Отивам от тех, половината стая пълна с играчки, бе. За кое това, бе? Еми иска това, иска това, еми иска това, ама. И тия играчки, кой знае какво са баяли там, тия от китайци, тия от източни религии, които ги произвеждат и ние ги тъпшеме вкъщи. Очистете домовете си, викам дъщеря си на 30 години вече тия, за кой са тия бокуци? Обаче, главно, сестрите, плюшени, лъвове плюшени, тигри, не знам, какви вълци, за кое това в къщата? Те са свикнали с тези. Се спомен. Се превръщат като идват. Ами, сега, да свършваме. Да. Значи, за Павел, една пещера, пещера. И вътре в пещерата е едната стена мозаика от отделни парчета, като че ли съединена стената мозаика догоре. Далеч нагоре високо. Ами отделни парчета, нали знаеш каквото? Лежи на такива парчета. Камъни, сигурно заради камъни. Така. А Горна Оряковица, ето да, един брат каза, едни вълни, обаче вълни от светлина. Много ярко, светло, така тъмен фон се вижда назад, а тук отпред вълни такива, които се движат. Като морски вълни, само че това много ярко от нещо светло. И за
Доротея книги, отворени книги, една за друга, много подредени така, отворени. Еми, предстои сега четене и учене, те първа, Доротея. Предстои учене. Ами да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с църквата му на това място, в църквата му в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Фанфари и заря. Слава на Бога.